О, да, това ще бъде поредният пайп бомб, дами и господа. Вие този лорд много добре го помните, само с пайп бомбовете, поне така мисля. Така че, може да започваме, но първо искам да ви предупредя, че краят на тази поредица пайп бомбове, които ще снимам в момента, няма да завърши много добре. Като цяло няма да завърши много добре. Първоначално ще бъдат много арогантни, много честни, много такива... остри изреченията ми, но накрая ще завършим с малко по-меки неща, разни разчувствания и така нататък. Но нека започнем първо, като се обърна към моите колеги геймплей коментатори, голяма част от тях, които са невероятни, разбира се, които снимат от 1-2 месеца и които се чудят само и само как да се пробутат някъде, между кой да влезнат, кой да ги рекламира, на кой да му наспамат на лично нещо. И честно казано, общо взето, да, тях. Искам да ви кажа, скъпи момченца, момиченца и каквито и да сте там, че аз лично снимам клипове от 3 години. И за разлика от вас, никой не ми е поднасял абонати на Тепсия, никой не ми е поднасял харесвания, коментирания, гледания, аудитория на Тепсия. Защото за тия 3 години абсолютно всеки човек, който ме гледа в момента, не съм го спечелил, защото съм красив. Не съм го спечелил, защото раздавам крадени Minecraft акаунти, както повечето от вас правят, за да спечелят някакви абонати. Крадат Minecraft акаунчета на бедните дечица, след което ги раздават на другите бедни дечица. Нали? Доста гадно от ваша страна. И също така не ме гледат, защото някой си там ме рекламира в някой си Minecraft сървър, аз съм упратил SMS да ме рекламира. Не, хората ме гледат, защото аз съм геймплей коментатор. Аз съм геймплей коментатор за разлика от вас. Аз съм геймплей коментатор, който знае какво прави всъщност. Не, аз точно не знам точно. Да, аз знам какво правя, но общо взето образът, който играва в клиповете, не знае кой, нали, не знае какво прави. Но общо взето аз знам какво правя, знам как да коментирам, знам как да забавлявам хората и може би всички от вас са жив пример за това, защото никога не съм се молил на някой да ме рекламира, за да събера 1-2 абоната от който и да е. Така че или гледания, или да. Всички тия шибани 3 години откакто качвам клипове, аз единственото нещо, което съм направил, може би единственият човек, който някакси по някакъв начин ме буснал или нещо такова, това беше Влади едно време, когато решихме, нали, да се включа в отбора, нали, на Влади, който също не беше известен тогава, нали, но това беше единственият буст, който някога съм получил, и то беше когато още никой не снимаше, още никой, нали, не беше така известен, още никой не беше голямата надувка, не беше големия душ, не беше големият слагер, не беше просто не знам какво да кажа, вие си знаете за какво става въпрос. И искам да кажа, че просто наистина ми е писнал от ваш момченца, писнал ми е да пращате SMS-и в Minecraft серверите, че да ви постат в техните главни страници вашите клипчета, как, нали, правите оцеляване 734 с модът, не знам си кой мод там. И окей, нали, гледат ви там някакви, коментират ви, харесвайте това онова, за да спечелиш 50 кредита в нашия сървър и да си вземеш фул даймът нещо си, харесай клипа на Гошко Пешко 1, коментирай го отдолу и се абонирай за него, нали. Нали, това при мен никога не се е случвало, но все пак разбирам ви, вие искате да сте център на вниманието, вие искате хората да ви видят, вие искате да намерите хора, които ви ценят. Но това просто няма как да стане. Хората няма да ви ценят само ако раздавате крадени Minecraft Premium акаунти. Няма също и да ви ценят, ако въобще нищо не можете да правите. И това, че сте спечелили гледания и абонати от някакви сайтове, от някакви сървъри, от някакви други хора, честно казано, не ви прави много велики, не ви прави много чест да се надувате като най-големите путки, защото сте точно такива, нали? Да. И... въобще, реално не ми пука какво мислите вие, хейтери. Въобще не ми пука какво мислите всички тия, дето сега ще сте бъдхърт от това, което казвам в момента. Защото за мен вие сте, как да го кажа, не, жалки не мога да кажа. Защото не сте точно жалки, но самото ви присъствие в YouTube според мен е излишно. Самото ви... държание едно такова арогантно и си мислите, че нали, можете да се държите така, сякаш вие сте царете на YouTube, сякаш вие сте
центърът на YouTube, сякаш вие сте, просто вие сте всичко. Вие сте сигурно центъра на букакито, но това е друга тема, нали? Просто, ако се надувате така, няма да стигнете много далече. Да, също може да стигнете много далече, защото ще помолите там някой друг да ви рекламира, нали? И ще съберете абоначите там, нали? Сега някой ще ви гледа, разбира се. Но на мен въпросът ми е, че ми писна да ми се надувате. Писна ми на лично съобщение. Значи има такива, дето на лично съобщение сигурно и на папата са пратили лично, нали, да го питат той да ги рекламира, да ги добави фичър, че не знам, хареса клиповете и да коментира. Много нагла работа, нали? Много рада. Значи аз никога през живота си не ми се е налагало да спама като тия сега деца тук, да спама в скайпа като лут на всички да ми гледат клипчетата в, примерно, Гошо Крафт. Нали? Обаче, те добавят 1000 човека в абонати, там от серверите ги добавят, спамат им клиповете си, разбира се, сега някой ще цъкне да ги гледа, другите, нали, по-интелигентните хора ги блокират директно и не се занимават с тях, но все пак някой ги цъка, абонира се за тях и така. И често казано, нали, сега виж, тук сега ти се дразни, защото има хора, които започват по известно, не, всъщност още нали, не ми пука, кой, аз първо, което, че не съм известен, първото, което, нали, кам го, и сега ти го казваш, че, о, това го правиш само е така хората да ти се кефат, че си мислиш, че не си известен и нещо подобно. Ме, казвам го това, защото наистина съм известен, защото тия кирили пари я ги взимам от машина, ма не са абсолютно нищо. Тия кирили пари я ги взимам от YouTube, пак не са абсолютно нищо, нали, от машина, ма отидат директно към, нали, от YouTube отидат към машина, след това идват при мен, това са абсолютно никакви пари и са пълната мизерия, нали? И ако мислите, че ще снимате за пари в YouTube, въобще, нали, и снимате на български, въобще просто не си го и помислите, няма никога да се получи да взимате някакви сериозни пари от YouTube, просто няма да стане. Това просто, парите, които ги взимам, ако си мислите, че те са ме променили нещо такова, това е абсолютната шибана лъжа, защото единствените неща, единствено ги използвам, за да се опитам да подобря клиповете ми, да взема един микрофон, да взема една нова мишка, да взема някоя нова шибана игра, понеже, разбира се, не съм от някое много богато семейство, като повечето от вас геймплей коментаторчета, които имат по 16 гига RAM, по 4 гига видео и 300 000 ядрени процесора, нали? Аз съм си съвсем нормално бедняче от Надежда, което не може да си позволи силен компютър, не може да си позволи да праща SMS-и за реклама, не може да си позволи, нали, да се моли на той и на оня. Аз съм си просто такъв къвто съм си. Всичко, което съм си го постигнал, защото съм аз. Защото правя всичко с моя труд, защото всеки един лев, който съм дал за каквото и да е, излезнал точно от моя джоб, от моя труд, нали? Така. Но това искам да го кажа е така, защото някакви там дришовци ми критикувате, ето още не знаете къде се намирате, ето снимате от тония ден, ето сте вече голямата работа. Искам ви кажа, просто се застреляйте, момченца, просто се застреляйте, това ще ви кажа. Нали, много сте ми под нивото, че въобще да водя разговор с вас. Затова просто ме слушайте докато говоря, взимайте си пулки от това и се застреляйте, точно така. Нали, ако не искате вече, правете каквото искате. Но въпросът ми е, това не е към всички говоря, това са определени бройки, които са големите надувки. Които са големите надувки. И днес, 27 август, дами и господа, днес е 27 август, мисля да приключа тази част от Pipe Bomba и след малко ще се видим с друга част от Pipe Bomba. Айде!